Здравейте! Здравейте, хора! Паника, ама нещо отново се бърна, но... Карай. Така. Правя това клипче, за да ви кажа, че всеки ден ще има клипове и да ви предупредя, че не да я заминавам за море и няма да има клипове около 5 дена до петък, следващия петък, не този, следващата седмица до петък няма да има никакви клипове. Не се сърдете, просто трябва да взема малко почивка. Ще отида в Черно море, на който му е интересно. Ако среща там някого от вас, ще е готино. Но така, 5 дена няма да има никакви клипове. Сега, кой ден сме, бе? Сега сме сряда. Да. Значи, утре... Добре, още 4 дена ще има клипове, после 5 дена, аз не да я заминавам. Човек, извиняй, че ти прекъсвам, но обаче тия 5 дена може да ми ги оставиш ти акаунта си на мене и аз да качвам вътре, смисъл и така. Може да направим и такова нещо. Но Да, ще поговорим за това нещо. Аз ще направя още едно информативно клипче, за това да ви точно кажа да ще има клипове и няма да има. Така, благодаря. Това не е важно. Че бяхте с мене и ще се видим, когато се видим. До скоро!